Румене имаше проблеми с ухото. Да, и то сериозни проблеми. От един месец направо беше блокирал, нищо не чува. Шум в ушите, направо беше отвъд. Болки? И болки, зъбъма боли, направо беше отвъд. Кошмар. Ти се хвалиш, че имаш много добър слух. Перфектен слух има. Перфектен. Чувах на километри, мога да се каже, чувах. Да. Много остър слух има. Опитваше се да го лекуваш? Пробвахме. Там мазахме са хапчета. Какво не беше, нищо не помага. 24 часа добре, след това пак проблем. Сега, тук направихме една процедура. Да, процедурата, който издържи, му гарантирам, че ще се оправи. Как е? Самото и мога да кажа. Перфектно. За 20 минути, 10 без 10 почнахме, 10-10 свършихме за 20 минути и ухото се оправи. Зъба се оправи, спряна ме боли. Добре. Значи... Главата се върти вече както трябва. Няма проблем. Няма проблем. Няма проблем, значи... няма главоболие, няма нищо. Значи може да се лекува ухо? Абсолютно всичко може да се лекува тук. И главно ухото. Това беше проблем. Да. Добре. Баща ти също имаше проблеми с ухото. Имам, само че да. Другото. Да, да. То са другата данъца. Другата... Той е старо. Той е старо, не е от... Да. От... И в момента го оправихме, нямам никакъв проблем. Пак с една такава процедура. Абсолютно. Със същата процедура. Много добре даваше. Чувам перфектно. Трудно е хората да повярват на такова нещо. Вярно е. Само един съвет мога да дам. Който ти вярва, да не идва. Няма смисъл. Да. Добре. Сега. Тук с тебе имаме един особен случай. Да. С ретинирал зъб. Да. От 2 години, може би, лекувам... Щитовидната жлеза и черния дроб. Щитовидната, да. Ни, тях си ги лекувам. Тя от 3 години тя ги си пия билките, си лекувам. И вече... Почти изликована. Така. Нека сега да го обясним малко по по-достъпен начин. На това място ти нямаше израснал зъб, нали така? Да. Изобщо не е имало зародиш. В този зъб? На това място. Ясната ми страна, да, кучешкия ми зъб липсва. И не мислех, че той ще тръгне да излиза. 2 години ликувам и си мислиме, че е кътник, който... канали отпушвахме, отваряхме. Много трудно, много ме болеше. И всяко лято и по Коледа, зимата. Защо? Адски болки. Или отичам, или много ме боле. И това лято през юли месец отново, но това бяха адските болки. Много ме болеше. И моите заболекари ги нямаше, дойдоха и отидах и ми дадаха да отида да си направя снимка. И на снимката излезна, че на непцето ми е тръгнал да излиза зъб. Този зъб, който му липсваше зародиш, да, е започнал тръгнал, да расте. Да, да излиза, да расте. Аз го обяснявам това. Ти си имала дълги години хормонален дисбаланс. Да, да. Той е зъб. Наистина, че е така. Не е можел да израсне, сега хормоните да. Са се оправили да. И зъбът е тръгнал да расте. Да излиза, да. Значи при младите хора това ще стане по-лесно. О, да, наистина е така. Много по-лесно. И ако някой няма зъб, той може да израсне. И аз така си го обяснявах, че значи е тръгнал следствие на това от сиропите и от билката. Да. За щитовидна жлеза, сърце и нерви. И вече да. Зъбът ще пораста. Да. Ох, аз хич не искам да израстам. Е, да, защото боли, защото на старини то боли страшно. То, дето боли, ами сега трябва по оперативен път да се отваря. Да го вадиме. Да. И това ме притеснява, това ме е страх. То е... може да се извади, защото той трудно си пробива пътя. Но защо? То на непцето ми, тръгнало е отвътре на непцето. Да, точно. И на навътре. Добре, благодаря ви много. И ние благодарим, нямаме думи, че научих случайно за ИРИС диагностиката и вече много неща сме излегли. Три години, да. Трета година ние сме тук и лято, бе, за нас и пролет и есен. Това пъти в годината. Да. Сме тук. За нас той е лекар. Просто... Вече... Да. Благодаря ви още един път. И ние